Today's A Journey Through Aesthetic Realms will be presented in Bulgarian, with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, English, French, German, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Russian, Slovenian, Spanish and Thai. Здравейте, прекрасни зрители! Добре дошли в пътешествие из красивите светове по Supreme Master Television. Днес ви каним да изследвате красотата на българските народни носии, рядка скъпоценност в фолклорната култура на Европа. Българската традиционна носия е известна с природните си и изпълнени с живот дизайни, изящни украси и географски обособени различия. Нашият прекрасен културен водач днес е госпожа Зоя Микова, асистент-преподавател по музикален фолклор в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство, град Пловдив. Тя е един от основателите на фолклорния музикален състав Елика, който е имал участие в страната и чужбина. Госпожа Микова е публикувала и сборник с народни песни, а също организира модно ревю на тема носията в различните фолклорни области на България. Костюма днес е дреха, която хората слагат, когато пресъздават част от фолклора. Ризата е елемента от костюма, който присъства във всичките наши дрехи. Тя стои най-отдолу при повечето костюми. За жените отгоре се слага сукман или саяс, престилка, която е задължителна отново за всички костюми, но стои върху сукмана. Може да има колан или пафти, които са вече част от аксесуарите. Госпожа Микова споделя с нас за традиционните облекла, намиращи се в различните части на страната. Нека започна от Тракия. Това, което е характерно при жените, преобладават сукманения тип дрехи. Дрехата се състои от риза, сукман, който може да бъде в различни цветове, с чорапи, разбира се, на главата, в зависимост от социалния статус, се носят различни неща. На краката могат да ходят с цървули, в по-модерните времена и започват да се носят вече по-често обувки. При мъжете пък костюма в Тракия е свързан с риза, кафеви потури, с червен пояс и в зависимост от сезона може да има елек или друга връхна дреха, за главата кафяв или черен кълпак. В Родопите много близък мъжкия костюм. Това, което може би е по-специфично за жените, черният сукман, богатите дантели на ръкавите, шивицата на пазвата, специфичната престилка, която е в оранжеви, жълти и зелени тонове, които са направени и на раята. Като се придвижваме от историческата южна Тракийска област към северната част отвъд Стара планина, традиционните облекла придобиват различни стилове. При средна, северна и североизточна България костюма е от така наречения двупрестилчен тип. Състои се от риза и дълга, силно набрана задна пола. Обикновено тя е в черни или в червени тонове. И от предна права престилка, която има по-геометрични елементи или на раета. Присъстват още шарените чорапи, обувките или църволите, а за главата, съответно в зависимост от положението, съответния аксесуар или забрадка. Ризата е силно набрана, нарича се бърчанка, с много широки ръкави, с влияние от румънските села, които граничат покрай Дунава, и силно украсена на пазвата и на ръкавите. За Добруджа при жените са характерни сукманените облекла,
Сукмана може да е много близък до Тракия, защото в Добруджа има много преселници от Тракия. Това, което е по-специфично, освен ризата и сукмана, които задължително присъстват в техния елемент, е забрадката и специфичния начин на забраждане под брадата. Обикновено тя е в жълти цветове с много ресни, които се разпростират над пазвата. По-интересен е така, може би, за региона на Разград, за капанското население, един специфичен аксесуар за главата, който има дори формата на гребен. При мъжете какво е популярно за средна, северна и североизточна България? Широки гащи, които могат да бъдат в бели или в тъмно-сини цветове. Дори не е задължително те да стигат додолу, може да са малко над глезените. При тях има и риза, която по някой път е над панталоните и може да бъде захваната всъщност с пояс. Връхна дреха, разбира се, в зависимост от сезона. Същото важи в частност и за дрехите от северо-западна България. Говорим двупрестилчения тип за жените и за мъжете широките гащи. Колкото по-към Балкана идваме от Дунава към Стара планина, при Търново, Габрово, там пък се срещат дрехи, които са подобни за мъжете от тракийския тип. В Граово се среща така популярния литак, няма отдолу риза, той е сукман без ръкави, богато украсен е с паети на пазвата, долу на полите. Преди е бил бял, вече се уточнява и във времето става само черен, когато е украсен с тези златисти паети и пулчета. В Западна България престилките не са част от традицията. В Шопулка се среща един друг тип дрехи. Син сукман, който е украсен с бели гайтани. Тук няма престилка, има широка риза, която е под сукмана и богато украсена на ръкавите и на пазвата. В граничните райони, вече към Ихтиманския край на Шоплука, цветни сукмани могат да бъдат в черно, в тъмно-синьо, в тъмно-зелено, с риза отдолу, която е украсена единствено на пазвата, тъй като сукманите тук са с ръкави или до лактите, или по-дълги, с цветни престилки. Всичките аксесуари за коса изобилстват в Шоплука. Говориме косичници, украси от цветя. За Шоплука, за мъжкото облекло преобладават дрехите, които са белодрешни, бели потури, риза широко украсена и с, може да е червен или син пояс, бели кълбаци. В района на величествения национален парк Пирин, красивата сая е знакова за Пирин планина в югозападна България. В района на село Пирин с много тежки сребърни пафти като аксесуари. Пак от сезона могат да бъдат в различни цветове, от бели до черни. За мъжете бели дрехи с бели потури, като те носят и едни малки полички, които са над панталоните. Горе се намотава червеният пояс. Връщаме се след малко с още за очарователните традиционни носии на България. Моля, останете с Supreme Master Television. Добре дошли отново в пътешествие из красивите светове по Supreme Master Television.
стотици години българите са пазили и обогатявали традициите си в дизайна и изработката на народните носии. Как са ги изработвали изцяло ръчно, на станове, на ръка са шили. Една седянка, да речем, те могат да помагат на домакинята, да избродат чиза на бъдещата булка. Всеки помага с това, което може. Голяма част от дрехите са изработвани от жени. Всичко друго, що е дело на медникарство, златарство и говорим като аксесуари, пък са дело на мъжете. Много облекла са изработени, за да се носят на специални празници и са свързани с тачени във времето традиции. Хората, които са взимали участие в различните обичаи и ритуали, са имали традиционни костюми. Такива са коледарските, лазарските. За Великден също са приготвили едни от най-хубавите си дрехи. На Петков ден момите обличат първите си нови дрехи, защото тогава се прави първото хоро и, както казват, това е деня, в който свекървите избират бъдещите си снахи. Така че ето ви един пример за културно значим момент на костюма, защото колкото по-богат и по-украсен е костюма, разбира се, показва и страшността на момата, която го е изработила, да покаже пред бъдещата си свекър. Многообразните елементи на облеклата имат специално значение, изразявайки социалното положение, индивидуалността и начина на живот на носещия ги. При жените дори прическата е била така изразяваща положение и социален статус. Да речем, момата, когато се е още мома, и тя задължително се е сплитала на една плитка, защото е сама. А когато вече се е сгодила, трябва да се сплете на две плитки, защото, както казват хората, тя е намерила еша, намерила е другаря си в живота. Забратката е елемент от костюма на омъжената жена. За момичетата обикновено са се използвали различни паети, парички, косичници, които са различни елементи и аксесуари за коса и украсени богато с цветя, с различни китки, или от едната страна, или отзад на косата. При по-възрастните жени забратката, която варира в различни цветове, пак в зависимост от сезона. Белите забратки са през лятото, цветните през есента и пролетта. Освен, че претърпяват промени с сезоните, цветовете на носиите носят специално значение. А кои са характерните цветове и какво символизират? Преди всичко, като украси се използва червения цвят. При някои костюми се използват жълтото и зеленото. Червеното играе огромна роля като символика в българския фолклор, както и жълтото, което е символ на слънцето, на живота. Зеленото, разбира се, на тревата, на пролета, особено това, което е свързано с новото начало, с раждането на земята отново за живот. Ние всички сме свикнали, да речем, да свързваме бялото с душата на човека, а червеното с тялото. Пример за това включая и нашата мартеница, която изобразява белия и червения цвят като символа на душата и тялото и неразривната връзка между двете неща. Изобразяването на различни животни е вплетено в украсата на одеждите. Много орнаменти, които са подобни на животни, на птици. Обикновено птицата и кокошката, символ на живота, се презентира. Пауна също присъства не само като елемент от дрехите, той присъства дори и в много песни. Гълъбът също присъства като орнамент, като символ на любовта. В българските костюми се използват много гайдани, много спираловидни орнаменти, много орнаменти, които са във вид на охлюви. На първо време те символизират безкрая.
тъй като един такъв мотив той няма начало и край, или символ на вечността. Геометричните фигури пък са символ на малко по-рационално мислене. Общо взето почти всичко е концентрирано между Земята, небесните тела, света, така както всъщност хората са възприемали себе си и околния свят. Българската народна носия е безценно наследство от хармонична цивилизация. Тя напомня за достоинството, добродетелите и чистата радост, наред с други красиви вътрешни качества на хората. Както госпожа Зоя Микова любезно обобщава. Така че мисля, че посланията са за по-добър свят, за благосъстояние на душата, за по-хубаво време. Да. Нашите благодарности, госпожо Зоя Микова, че споделихте богатството на опита си за колоритните традиционни облекла на България. Желаем на вас и на вашите обичащи живота събратя българи непрекъснато развитие на красивата ви култура върху една уравновесена и устойчива земя. Уверени зрители, благодарим ви, че бяхте с нас днес в пътешествие из красивите светове. Следва вегетарианството, благородният начин на живот, веднага след важните новини по Supreme Master Television. Нека любяща доброта се разпростре до всички жители на земята, и хора, и животни. Confident viewers, thank you for being with us today on a journey through aesthetic realms. Up next on Supreme Master Television is vegetarianism, the noble way of living, after noteworthy news. May loving kindness be extended to all Earth inhabitants, humans and animals alike. For more details, please visit www.suprememastertv.com/AJAR.